ела. Пусня да лази. Ела тук, виж. Нище. Тя сянката си гони. Виж. Сянката си гони. Къде е тази сянка? Ели, виж къде е цветето, мамо. Цвети, цвети. Виж къде е цветето. Ето го. Виж го цветето. Ето го, мамо, цветето. Ела да го подушиш. Айде. Ела да го подушиш цветето. Да. Как мириши цветето? Мириши ли? Да. Да ни изкараш някой супол сега. Тук за снимките. Много е интересно тревата. Къде е сянката на Елето? Я хвани тази сянка. Това билета нищо ли няма? Не съм го изтъркала. Ти си голямо, защо пълзиш? Тя не е ходила по трева, нали? Сега ще е и цялата иззелената. Ставай тук на пънчето. Ставай на пънчето. Ей, тук на пънчето се хвани. На пънчето. Дей да тичаш. Дядо ти ще се измори, като тичаш.